Сега на старт Иван Мрянков. Сериозно предизвикателство. Предните килограми не ги усети, но да видим сега 130 кг. Добра техника разполага Иван Мрянков по принцип. Да видим сега, лесно ги качи на коленете, да видим как ще направи обръщането. Много е техничен, перфектно обръщане. И сега да видим дали ще успее. Повлече го тежестта, нещо не успя да балансира, изглежда. Дали ще има сили за още едно обръщане и повдигане. Ще трябва да мобилизира всичките си сили Иван Мрянков. Лесно ги обърна. Сега да видим дали ще останаха сили за изтласкване. Доста здрава глава изглежда Иван Мрянков. Успя да ги изпъне и да заключи лактите. Съдията признае опита, въпреки че на международно състезание това нямаше да бъде признато. С доста здрава глава има Иван Мрянков.